Днес е неделя, ние излизаме посока Ботевград, по Ботевградско шосе. Това е разклона за Жерково. 1 км 2 назад е имало запалена кола. Стояхме 2 часа, сега пуснаха движението. Много ми е интересно в обратна посока, ама в обратна посока няма задръстване, което е много интересно, защото в момента всичко живо се прибира към София. Смисъл гастарбайтерите идват към София, ние софиянци отиваме към Велико Търново малко да попочиваме. Пророка не е излезнал дори да се запознае с него. Не стига, че му праща някакъв слуга. Гледайте какво става в обратна посока. Сега му казва да отиде в реката на онези, които те са окупирали, и да се цопне 7 пъти вътре в тази река, за да се изцели. И вижте какво ни казва Божието Слово, ако погледнете заедно с мен в 11 стих, там се казва: аз наистина очаквам. Той се разсърди и той беше на път да си тръгне, той беше на път да изгуби своето благословение заради неправилни стереотипи. Казва: аз очаквам, че той наистина ще излезне. Забележете какви думи използва. Че ще се помоли в името на Господа Небесния Бог. Какви огромни религиозни очаквания е имал този човек? Можете ли си представите? И след това казва: любимата ми част, това ми е любимата част, казва, и след това ще помаха над мястото, където се помолят. Аз срещам това, когато има някой, например, който не е спасен или не е част от църквата, и казват: пастор Максим, дали можеш да дойдеш, примерно, да се помолиш, да направим освещение на къщата ми. И си купува, примерно, този бизнесмен си купи къща и вика: може ли да дойдеш да направим освещение на къща? Аз казвам: да, разбира се. И сега той очаква, че аз ще дойда с една роба и ще взема едно кадило и ще хода и ще запаля всичко, ще замирише на тамян и ще казвам някакви странни молитви, които никой не разбира. И аз пристигам нормално с колата си, с Библия под ръка, дори съм с костюм, нямам никакво расо, и хората се събират, и той сега стои и той го очаква аз да взема и да махам. Разбирате ли? И човек може да пропусне истинското благословение, защото очаква нещо, има някакви изградени стереотипи за това точно как Бог ще ме изцели. Не знам на кой повярвам аз. Точно как Бог ще ме благослови, точно по какъв начин трябва да се случат нещата. И ние блокираме онова, което Бог иска да направи, заради неправилни стереотипи. Имаш ли стереотипи за това точно как ще стане това? Всеки път, когато се молим за нещо, това е естествено. Не знам за вас, но ако аз се моля за нещо, след това започвам да го очаквам. Проблема е, че аз толкова много го очаквам, че започвам да си представям по какъв начин може да ми се случи. Има ли хора днес да цъкат?